Басмати райс, кралят на ориза. Вижте тези хубави бели, дълги зранца. Няма едно за друго, което да се е залепило. Разбира се, начинът на приготвяне си има значение. Има си доста тънкости, които трябва да се спазват. А това са воденички в доматен сос по-мексикански. Уха е страхотно. А е още по-вкусно. Бон апетит!